любовта не са само прегръдки и целувки, нито нежния шепот на обичам те. Любовта не е страстта, нито обичта, нито превързаността. Любовта е много повече от просто чувства и емоции. Любов е когато можем да бъдем себе си, нашата истинска автентична същност. Любов е когато можем да изразяваме себе си без да се страхуваме да бъдем съдени или отхвърлени. Любов е когато партньора също може да бъде автентичен. Любов е когато не само слушаме, но чуваме със сърцето без да осъждаме, без да нападаме, без да упрекваме. Слушането не е просто чуване на казането, а разбирането на емоцията зад него. Любовта е съпричастност. Любов е когато споделяме с някой радостта от живота, болката от живота, тревогите си, мечтите си, страховете си. Любов е да погледнеш някой в очите и всичко, което изпитваш, е умиление, без съжаление. Съжалението не е любов. Любов е да простиш и непростимото и да продължиш напред и въпреки всичко да продължаваш без да губиш себе си. Любовта не е чувство или емоция. Любовта е действие, което изисква